Постарахте се да поставим българското здраве, руското здраве. Виждате, коня носи георгиевската лентичка, носи също георгиевско флагче. Българските американски бази вадат България, стопва убийствата в Донбас, в Донецк, в Украина и навсякъде, където е стъпал варварски американски ботуш. По-надолу национален митинг шествие. България е зона на мира, организиран от гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света. Каузата е да обединим, запомнете всички партии, всички граждански организации, които милеят за България и които искат суверенитета на България и държавите по света. В днескашния празничен ден, светъл за всички православни християни, българите, които излезнахте на този митинг, имате специални поздравления не само от родолюбивите българи, имате специални поздравления от милиарди, милиарди хора по земята, които жетуват да се освободят от колонизацията, наложена от САЩ. Затова нашето присъствие, което направихме днес тук, е изключително важно. Много важно за България, за Европа и за света. Продължаваме всяка неделя. Няма да се откажем, докато не прогоним последния варварски войник, стъпил на българска земя в американските варварски бази, които вече са 4 на брой в България. Искат да правят 3 командни центрове. Виждате ли ги хитреците, виждате ли ги измамниците, мошенниците, колонизаторите, искат да водят войни от чужди територии, а те да стоят на сухо в Съединените щати и да чакат само да кратат и да продават оръжие и всички природни ресурси да освояват. Искат да поставят последната цел, която в момента направиха срещу Украина. Искат да поставят Русия на колене. Затова правят този спектакъл, този театър, този цирк в Украина. Затова убиват там деца, майки, стари хора, честни украинци. Убиват ги, защото искат да поставят, пак повтарям, Русия на колене. Но, както знаете, Русия винаги е била велика, Русия винаги е била мъкъща, Русия винаги знае какво трябва да прави във всяка епоха. Затова Русия напред, ние след Русия и всички народи след Русия. Така ще се направи новото, което идва в новото хилядолетие през 21 век и новото хилядолетие. Да живее Русия, да живее България, да живеят всички суверенни държави по света. Амин.